Днешния 27 юни е натоварен с очаквания какво ще се случи, на къде ще тръгне страната от тук насетне. Днес е новолуние. Много удобен момент за това. Защо е натоварен с очаквания? Защото мина един месец след изборите за Европейски парламент, след в рамките на който стана ясно, че страната повече не може да продължава така. По различен начин го казаха и политическите сили. Само че всяка говореше на свой език и до днес те като че ли не се разбираха и не полагаха никакво особено желание да се разберат. Кризата започна на 5 юни, когато лидерът на ДПС, Лютви Местан, даде да се разбере, че коалицията скърца и че така повече не може. На следващия ден му отговори лидерът на БСП Сергей Станишев. Той също даде пресконференция, в която се опита да накаже, или поне така беше възприет от всички, коалиционния си партньор, като предложи задължително гласуване и избори. На 10 юни Сергей Станишев отиде още по-напред. Той предложи тези избори да бъдат колкото се може по-рано, в края на юли, на 28 юли. Но не каза и дума за задължителното гласуване, което сам беше предложил няколко дена по-рано. На този пленум се случи нещо изключително показателно. Станишев категорично говори, че правителството повече не може да продължава, че тази агония трябва да спре. И за избори. Говори от трибуната на пленума, в деловия президиум седеше премиера Пламен Орешарски и го слушаше. Премиера се е изказал в закритата част на пленума, но той не е говорил нищо по повод на поисканата му на практика оставка. Нищо не каза и пред журналистите след това. Не подаде оставка, с което създаде впечатлението, че премиера има някакви други сметки или други разсъждения, или над него имат влияние други сили, а не партията на мандатоносителка и нейния лидер. В тази ситуация се разгоря войната между двама бизнесмени, които до този момент бяха съюзници. И изведнъж всички започнаха да говорят за финансова криза, освен за политическа криза, което изправи обществото буквално на нокти. Обществото настръхна. И настръхна заради това, че се появи призрака на 96-97 година. Сега обаче всички сериозни финансисти казват: няма основание за този признак. Какви вампири? Ясен ден е. Само политиците могат да успокоят ситуацията. И затова днешния ден е важен. Те показаха, че са склонни да се разберат, като влязоха в парламента, ГЕРБ имам предвид, и дадоха знак, че ще седнат на масата за консултации. Това трябва да стане след един час. ГЕРБ обаче направи нещо друго през тази седмица. Те показаха, че от тях зависи, че те ще играят или смятат, че те са в позицията да бъдат този, който кара влака и задава движението. Без тях парламента нямаше едно заседание. Цяла седмица емисиите на телевизиите, заглавията във вестниците бяха: и днес парламента не работи. Което постави парламента в невъзможност да продължи да работи по-насетне. Всеки закон, който той приема, няма да се приеме с доверие. Парламента повече, той действително е изчерпан, защото всяка власт се гради на доверие. Доверие и подкрепа в определена група от хората, което трябва, разбира се, да е много голяма тази група. Парламента няма това доверие. Без доверие не може повече да има власт. Значи действително трябва да се върви към изборите.